Здравейте, аз съм Иво, вие сте в каналът Рок за винаги или по-точно BG Рок за винаги. Реших да направя малка промяна в името на канала, не е кой знае колко голяма промяна, просто реших да разгранича още повече името на каналът, за да още повече да показва, че става дума само за български рок. За да е по-интересно, се разграничавам от плейлисти, от разни компилации в YouTube с най-доброто български рок, с някакви сборни албуми български рок. Така че направих BG Рок за винаги. Също така да се разграничава и от филмът Рок за винаги с Том Круз 2012, не е лош филма. Очаквайте тази неделя ново видео, което ще бъде за една много голяма българска рок група. Със сигурност любима на много от вас. Благодаря на всички, които следят Facebook страницата. Напоследък имам доста голям интерес към Facebook постовете, които правя. Сигурно сте забелязали. Благодаря на всички, които обръщат внимание на каналът, гледат видеята, лайкват, коментират и изобщо така удостояват с внимание моят скромен труд. Очаквайте тази неделя ново видео за една наистина много силна българска рок група. Чао!